най-печелившия продукт на пазара. Наистина ли няма какво повече да направим? Да подобрим доставките? Имаме доставки със всеки кораб. Всеки 10 на летището е наше муле. Да го разреждаме повече. Вече е под 10%. Няма на къде. Ще замириш на аналогин. Да взимаме повече пари от дилърите? Те не изкарат почти нищо. Уши не им останаха. Едва говоря с тях по телефона. Да намалим грамажа. Продаваме половинката за единица, вече бие на очи. Да му сменим опаковката. Всяка седмица е в различен цвят. Тогава да му сменим името. Нашия материал е най-добрия. Ще го кръстим Коко Макс. Не съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете закона. Говоря така, защото го ползвам.